машин. Нищо не чул и нищо не е видял. Какво искаш да кажеш, пай се пак не разбрал. Също фитнес бокс за милиони програмира, но реномето пази, просто ти не цитира. Йоно с балоните, проститутка е лизал. Сега паника, так и дървото е загризал. Истории скандални с казина и машинки. Няма друг като него, израста в люлински градинки. Изчерпахме ли се? Питаме сега. Гледанията падат, къде е простотията? До 100-ни епизод ще издържим ли, брат? Никва стойност, истории слънян цвят. Ицу Женкарен очевидци липсват, наглеки ги води. Неуморния да милва, Ерик пак е недоволен. Аре, млъкни бе! Пеевски го изяде, не спря да мрънка за все. Коки чиларката, партила в голям, всеки уикенд мастия, няма спирка там. Айде, момчета, не се отказвайте, синьото кадифе и джина пак налазвайте. Изчерпахме ли се? Питаме сега. Гледанията падат, къде е простотията? До 100-ни епизод ще издържим ли, брат? Никва стойност, истории слънян цвят.